Здравейте и добре дошли в GC Clouds, платформата на Global Consulting за офис в облаците. Сега ще ви представя някои от основните функционалности, които са налични в момента, като трябва да имате предвид, че компанията разработва непрекъснато и подобрява този софтуер, тази онлайн платформа. Първата стъпка, разбира се, е да имате акаунт в системата. Всеки може да се регистрира безплатно, като се използва следният линк. Въвежда си данните и провежда една съвсем нормална регистрация, която е необходимо да се потвърди, разбира се, с вашия имейл, и след потвърждението вече има достъп до вашия акаунт, като всеки регистрирал се потребител реално получава така наречената компания в GC Clouds, която представлява шапката на вашите услуги, които ползвате в платформата. Така че в случай използваме компанията Global Consulting, която е един реален профил, който се използва от създателите на платформата за различни бизнес процеси в компанията. Така че използваме оригиналния акаунт и след като се регистрирате, всъщност първият потребител, който се е регистрирал, е администратора на системата. Той има пълни права над всички нейни функции и при самата регистрация е необходимо да се направят някакви първоначални настройки, които ще ви покажа в момента. Така изглежда системата, след като влезете със своето потребителско име и парола като администратор. Най-отгоре е едно служебно меню с помощ, профилна информация, новини и други подобни. Това, което ни интересува в момента, е тази лента под логото на системата, която представя от една страна първо областта за администриране и от друга страна това са достъпните услуги. Като в момента са показани Helpdesk и InfoCenter, след малко ще ви покажа и другата услуга, която се нарича Project Management Battlefield. Но да се върне на администрирането. Основните неща, които може да прави един администратор, са следните. Първо, разбира се, да работи със своя профил. Както виждате, има бутон за регистрация, може да се добави лого на компанията, което се появява на екрана за вход и се вижда от всички. Попълват се различните данни за фирмата, потребителско име, данни за компанията, лични данни и така нататък и се натиска бутона за запис. Следващата стъпка, която трябва да предприема администратор, това е да се определи служителите. Тук, разбира се, ние сме ввели доста служители, но при кликването на бутончето добавяне може да се введе нов служител към компанията, т.е. към компанията, която е закупила акаунт в GC Clouds, който след това да бъде разпределен по различни проекти, да работи и да използва различни приложения, да му се дават права. Следващата стъпка от администриране, това е създаването на отделите на вашата компания. Това е условно казано, това могат да бъдат дори екипи или групи от хора в вашата компания. Важното е, че това са едни функционални единици, които след това се използват при управлението на проекти. Така че системата също е много проста. Натиска се бутона за добавяне, добавят се отдела и се дава запис. Като към съответния отдел могат да се добавят различен брой служители, като може да кажем кой е ръководител и кой е обикновен служител в този отдел. Също така имаме възможност да въвеждаме клиенти. Това става пак с бутона добавяне. Клиентите първо може да въведем данните на фирмата за даден клиент и неговите служители, като създаваме нови потребители, които вече са служители на нашия клиент, тъй като корпоративен акаунт, който създаваме към GC Clouds, е акаунт, с който ние обслужваме всъщност нашите клиенти и именно това е силата на тази система. Има една секция управление на групи, която се използва в модулът InfoCenter, където вие дефинирате предварително измислени групи или рубрики, или категории, папки, които след това могат да бъдат дефинирани като области с ограничен достъп и да се публикува информация, която е достъпна само за членовете на тези групи. Така че това пак става с бутона нов запис. Въвежда се име на групата и може да се избере от коя компания, кои хора да бъдат добавени към тази група. Също така има един календар. Тук се дефинират работните и почивните дни
през годината, тъй като те са важни в изчисляването на времето за отговор при Helpdesk модула, който ще разгледам в един следващ видеоматериал. Кликването върху дадена дата я прави почивна, така че вие избирате кои дати да бъдат почивни през годината. Също така за вашата компания може да зададете работното време, което също е важно за поддръжката и за Helpdesk системата. Тук, например, от 8.30 до 5.30 са зададените часове на работа от понеделник до петък. Също така има различни настройки, които са дребни, например колко реда да се показват на страница, дали да известявате по имейл през Helpdesk системата и през InfoCenter системата. След като бъдат направени тези основни настройки, вече може да се премине към използване на съответните модули към системата, което ще бъде направено в следващото видео. Благодаря за вниманието и очаквайте следващия материал.